гавза, милиони в кат, камерите не могат да снимат. Това са новините в четвъртък. Здравейте! В МВР тече вътрешна проверка. Кой е виновен? Има ли по веригата виновен и съм разпоредил това да стане? Да ми намерят кой е пропуснал спецификацията. Скандалите в парламента станаха поетични. Когато гръм удари, така ехото заглъхва. Остана ли Народното събрание без председател? Кризата в болниците стигна и до Пирогов. Има ли риск за пациентите на най-голямата спешна болница? Лихвите по кредитите тръгват нагоре. От кога и с колко? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Информация от последните минути. Аварийно кацане на летище София. Каква е причината за приземяването на най-големия самолет в света, Airbus A380, от аерогара София? Включваме сега Ивомира Пехливанова. Добър вечер. Машината е на арабската авиокомпания Emirates и е изпълнявала полет от Дубай към Лондон. Малко след 18 часа българско време обаче се е наложило аварийно кацане тук на нашето летище. В момента самолетът се намира на правителствения VIP. По информация на Нова, причината за кацането е тежко здравословно състояние на един от пътниците. Става въпрос за 26-годишен пътник, на когото му е приушало, а решението за аварийното кацане е взето лично от пилота. Все още нямаме информация кога самолетът ще излети отново и дали болният пътник е бил хоспитализиран. Благодарим на Ивомира Пехливанова. Директно включване от летище София. И още от днешния ден. Новите патрулки на КАТ с неизползваеми камери. Оказва се, че записващите устройства са несъвместими с колите, за които са платени милиони. За сериозния гаф призна дори вътрешният министър, но кой е отговорен по водещата ни тема? Една от водещите ни теми тази вечер, Живко Константинов. Здравей, Живко! Здравейте! Истинска изненада, само че неприятна. Причината е кварцовият състав на стъклата на новите патрули и по-точно наклонът, през който се пречупва светлината. Така снимките стават мътни и буквално неизползваеми. Камерите слепи, а джигитите на пътя остават безнаказани. Кой крив и кой прав в следващото видео. Само преди 5 дни премиерът Борисов рече, отсече и разпореди. Колкото трябва пари за камери, фонда да се възобнови. Колкото трябва пари за контрол. От първи служителите на КАТ и полицията дълнощен контрол. Камери има и коли също. Оказва се обаче, че новите 278 корейски автомобила за 27 милиона лева правят камерите слепи. Кварцовият състав и наклонът на стъклата, през които се пречупва светлината, правят снимките от камерите толкова размазани, че стават неизползваеми. Въпросът е кой е недовиждал, за да не види това в производствените спецификации. Същия въпрос и аз си зададах. Някой има ли по веригата виновен и съм разпоредил това да стане? Да ми намерят кой е пропуснал спецификацията. Така, изведнъж, за да снимат полицаите, ще трябва да отварят или задния капак на колата, или да вадят триножник пред колата. А МВР ще има и друг образ. Много се надявам този образ да даде повече самочувствие на служителите на МВР. А сега се сещаме, отгоре ли да я слагаме, на триног ли да я слагаме. Това е частен проблем. Частният проблем всъщност ще позволи на джигитите да правят каквото си пожелаят. А ако искат да използват своите 148 устройства, пътните полицаи ще трябва да поддържат в изправност и толкова от досегашните си автомобили, от които се снима без проблем. И още един нерешен проблем – събираемостта на глобите. Той нанася много по-големи щети върху дисциплината на водачите, отколкото въобще не бяха санкционирани за това нещо. Затова вече, ако ни спрат, ще се прави бърза справка и ако не сме платили глобата си, ще ни се отнема книжката. В Търново има един фрапантен случай, който водач, който е спрян за проверка, се оказва, че дължи 11 000 лева. Идеята е вече наказанията да се връчват на момента, за да се увеличи събираемостта. В момента, моля ви,
само за срещата или поне по темата за децата. Това е камбаната, която искаме да ударим. Да се намалят жертвите на половина до 2020. Такава цел си поставят от МВР. Шокираща статистика, 36 деца загинали миналата година, две класни стаи ще останат празни. 70% от тези деца загиват вътре в автомобилите, са убити от своите родители, от своите близки, защото не се возят с детски седалки. Затова от Пътна полиция апелирате да пазим децата, да караме внимателно и да не употребяваме алкохол. Адреналинът в големи дози убива. Според бившия министър Румяна Бъчварова, поръчката е била проведена по правилата и тя не се притеснявала за нея, а иначе отговорност носила работната група, която отговаряла за спецификациите, а иначе от Вътрешното министерство се похвалиха, че близо с 20% са намалели всички тези, които употребяват автомобила си, когато са употребили алкохол. В момента, заради летния сезон, изкарват жандармерията на автомагистрала Тракия. Пътните полицаи ще следят дали спазваме правилата на пътя. Информация на Живко Константинов, благодарим ти. И ето, говорим за катастрофи. 52-годишен мъж пострада, след като катастрофира в Галбица, край Шумен. Мъжът спрял с колата на разклона за село Ветрище, за да пропусне колона с военна техника. В този момент обаче бил ударен от джип. Той буквално го изхвърлил напред към камионите. Така мъжът се ударил в лекач с галбица. Шофьорът и спътницата му са откарани в болница, но без сериозни наранявания. Зад волана на джипа е седяло 20-годишно момиче, което не е пострадало. Край на сагата с предсрочното освобождаване на двама от бандата за отвличания наглите. Апелативният съд отказа да освободи предсрочно от затвора Любомир Димитров Гребеца. Междувременно той се яви в съда по дело за две убийства. Десислава Георгиева с продължението по тази тема. Здравей, Деси! Добър вечер. Искането за предсрочно освобождаване на двама от бандата на наглите стана възможно след поправка в закона, приета от предходния 43-ти парламент. По препоръка на Европейския съд за правата на човека, стана възможно затворниците сами да искат от съда предсрочно освобождаване. Преди това се случваше само чрез администрацията на затвора. Днес на делото за първи път ние успяхме да видиме лицето на Любомир Димитров Гребеца. Чувствате ли се превъзпитан? Мислите ли, че сте се поправил чувството? Навлизане Любомир Димитров скри лицето си. Видяхме го в зала. Пред Темида той застана по обвинение в две убийства. Според прокуратурата, Гребеца ги извършил за пари. Телата на жертвите били заровани в плана планина. На разследващите ги показа друг член на наглите, Даниел Димитров Релето, когато начело на МВР беше Цветан Цветанов. Доколкото имаме информация, психологът е дал в общи линии отрицателна оценка за поведението. Що се касае до Йожи, за него има категорично становище, че не трябва да бъде предсрочно освободен. И тук си задаваме въпроса дали съдята, произнесъл се по вътрешно убеждение, е направил необходимото, за да се запознае максимално с информацията, която може да изиска от всяка една от институциите в България, за да може действително да вземе решението по вътрешно убеждение на база всички факти и обстоятелства. Любомир Димитров Гребеца поиска и получи предсрочна свобода от съда за няколко дни, въпреки че групата на наглите е осъдена за общо 8 отвличания. Една от жертвите им е бизнесменът Киро Киров. Как така стана, че тази молба на двама рецидивисти беше одобрена в такъв кратък срок? До какво води това? До впечатлението, че някой е платил за да бъде уредено. За друг от групата на наглите, Ивайло Евтимов Йожи, все още се чака решение. Да попитам всички тези, които вършат тези неща, политици, магистрати, съди, директора на затвора, чиновници и така нататък. Искам да ги попитам, това ли е примера, който те искат да дадат на българския народ, че толкова лесно се прави едно престъпление? И след това оставаш безнаказан. За да няма безнаказаност, всички пресрочно освободени ще се следят с гривни. Това ще бъде във всички случаи, когато се стигне до предварително освобождаване от наказание, пресрочно освобождаване, да се извършва кумулативно задължително и електронно наблюдение
проследяване на лицето за времето на пробацията, която му е наложена. Обществената поръчка за гривните трябва да бъде обявена през следващите дни. Любопитен момент е, че Любомир Димитров, гребецът, дори не лежи в Софийският затвор. Той се намира в общежитие от отворен тип затворническо в Казичане, където е настанен от септември 2015 година. Останалите членове на бандата на наглите са в Софийският затвор. Информация на Десислава Георгиева. Благодарим ти. Още един нашумял през последните дни казус. Софийският градски съд освободи под гаранция от 8000 лева съдията по вписванията Йордан Раденков. Той беше задържан при акция на ГДБОП. В момент на взимане на подкуп от две служителки на нотариални кантори, в дома му бяха открити още близо 35 000 лева в тайници. Повдигнати са му обвинения за вземане на подкуп и пране на пари. Защитата категорично отхвърли обвиненията и твърди, че парите, открити в дома на съдията, са на сестра му. До тук с криминалната ни хроника. Сега новините от Народното събрание. Парламентарният шеф Димитър Главчев оцеля. Решението не е прието. Господин Главчев, моля да заемете местото на трибуната. Първият стрес-тест за управляващите мина успешно, но на косъм. Акцията на опозицията по свалянето на председателя събра гласовете на 114 народни представители. Против оставката му гласуваха едва 4-ма повече, 118. БСП атакува парламентарния шеф след скандали, обвинения за слаба работа на Народното събрание и за лош ред в пленарната зала. Калина Влайкова проследи дебатите и гласуването. Калина, ще продължава ли серията скандали в пленарната зала? Ако съдим по днешния ден, като че ли да, факта обаче, че до сега тези скандали не бяха довеждали до опит за предсрочно сваляне на председателя едва 6 седмици след старта на парламента. Още по-знаков е фактът, че Димитър Главчев оцеля с подкрепата само на 4 гласа. Общо 118 днес, прямо 157, които го подкрепиха на 19 април, когато Народното събрание официално стартира. И така, зад него днес застанаха само от ГЕРБ и Обединените патриоти, очаквано против бяха от БСП и ДПС, а изненадата в лицето на Воля, която беше обещала подкрепа на властта, те също гласуваха за свалянето на Димитър Главчев. Иначе театъра и политиката си приличат. Играят се роли. Всеки обаче избира дали да играе положителна или отрицателна роля. Творческият финал на Димитър Главчев увенча един преливащ от творчество парламентарен дебат. Защо не съм и аз писател като Антон? Втора шайка бих написал в парламентарния салон. Трябва да знаете, че всеки светец има минало и всеки грешник бъдеще. Ние не сме престъпници като онази партия, чийто наследник сте вие. БКП. Знаете ли, аз съм от Пловдив и ще ви цитирам един пловдивски пролетарски поет, който е написал следното четиристишие. Един войн от изток ще връхлети върху смъртта, положил исторически изпит, оценен със Алесна звезда. Името му е Спас Гърневски. Да бяхте прочели неговото творчество? Когато гръм удари, как ехото заглъхва. Сигурно се сещате, чий е този цитат. Еуфорията от президентските избори отмина. Гърмави удари на парламентарните. Нека не заглъхва толкова дълго ехото ви. Моля за тишина в залата. Не се намираме на представление. И все пак сценичната част измести съдържателната, а именно. Председателя на Народното събрание грубо нарушава правилник. Защото позволява обиди в пленарната зала. Реки от кръв са се лели, предизвикани от слово на омразата. Но според управляващите, крадецът вика удръжте крадеца. Аз до сега ви виждам, че ние не съдите лалета, а точно същия омразен език използвате. Вие дадохте този тон на поведение. Новодошлите първо демонстрираха възмущение от поведението с напускане. Всички вие се уливате и ние от политическа партия Воля ще напуснем този цирк. А след това с гласуването си и опозиционност. Така гласовете на мнозинството едва стигнаха за спасяването на Димитър Главчев. Най-голямата спешна болница в страната, Пирогов, е в критично финансово състояние. Само за месец лечебното заведение е похарчило 500 000 лева над лимита си. Ще бъдат ли връщани пациенти? Деница Сороджийска по темата.
За сега Пирогов няма да спре работа, продължава нормалният прием на пациенти. 80% от хората, които минават тук, са спешни случаи. Ако болницата се съобразява с лимитите на здравната каса, това означава, че трябва да е затворила врати още преди седмица, пресмятат от ръководството на Пирогов. Освен пациент по спешност в болницата, Малина Кандева е и финансист. Притеснявам се, работила съм с болници и знам какво значи недофинансиране. Има основание за тревога, защото това е болница, която е търси цяла България. Водят спешни случаи, които изискват много по-скъпо лечение, отколкото получават по здравни пътеки. Имаме познати лекари, които работят тук и които се чуда просто как издържат. От здравната каса припомнят, че всяко лечебно заведение има право да надхвърли бюджета си с по 3% на месец и пресмятат, че Пирогов ще получи почти 3 милиона лева и половина за месец май. Разчетите на самата болница обаче сочат парите с половин милион лева по-малко от необходимото. Така предложената схема за определяне на надлимитните дейности трябва сериозно да се подложи на ревизия и преосмислене от здравната каса. Лимитите се определят на исторически принцип, който обаче исторически принцип има и натрупания към момента. И ще настояваме за нова методика за преразпределение на лимитите на болниците. Болниците вече са в границите на ситуацията около след 22-3 дата на всеки календарен месец да спират плановия прием. Това нормално ли? Здравните власти ще проверяват всички болници и ще ревизират разходите им, за да преценят откъде може да се спести. Обществената нетърпимост е доста голяма. Натъкваме се на фрапантни случаи, когато три еднакви болници, като обем легла, брой персонал и обем дейност, получават в пъти различни лимити. За сега пациентите няма да усетят недостига, но не е ясно как проблемът ще се отрази на медиците. От Пирогов за сега не потвърдиха, нито отрекоха слуховете за забавени заплати и съкращения в болницата. Дали и през следващия месец ще има криза с финансирането на Пирогов и как най-голямата спешна болница у нас ще продължи да работи нормално? Ние продължаваме да следим темата. Деница Сороджийска. Промяна в работата на фонда за лечение на деца. Разказвали сме ви случаи, когато жизнено важни операции се бавят заради разминаване между закона и правилника на фонда. Институцията е длъжна да отпуска пари за медицински изделия, например импланти, само след обществена поръчка. Частните болници обаче не са длъжни да сключват такива договори и не го правят. Така в крайна сметка потърпевши са децата. Затова фондът за лечение на деца ще направи голяма обществена поръчка за медицински изделия. А болниците, които искат да ги използват, ще се обръщат към фонда. Лихвите по кредитите ще се увеличат. Прогнозата е на банкери. От до година се очаква поскъпване и на банковите такси, които плащаме. С колко и от кога? Владислава Тричкова. Добър вечер. В момента лихвите по кредитите у нас могат да се определят като рекордно ниски. Те са между 3% и половина и 4. Банкери обаче очакват от средата на 2018 година да започне плавно повишаване с 0,2-0,3%. Дали това обаче ще повлияе и на лихвените проценти при депозитите и дали те ще се повишат? Разказваме сега. Кристиан Костов, мъж със семейство, дете и добра работа, но без собствен дом. Допреди 3 години, когато купува апартамент на кредит. Колко години ще изплащаш този кредит? 20, от които вече останах 17. Кредитът му е с 5% лихва, но иска да я предоговори заради по-изгодните условия, които банките предлагат в момента. Има вариант да станат дори още по-изгодни. Може би има някакъв малък потенциал до края на настоящата година да видим още по-ниски лихвени проценти на нашия пазар, което се обуславя изключително от силната конкуренция. Но от по-ниското ниво само ще се засилят за скок. В момента пазара на недвижими имоти е, бих казал, изключително горещ, така че това провокира търсенето на ипотечни кредити. А търсенето винаги вдига цената. Все пак тя ще остане разумна, обещават банкерите. Тогава, когато този процес на увеличаване на лихвите в България завърши, цената на кредита ще остане поносима. Това е ключово и това е от значение за тези, които взимат решение днеска, дали да изтегват кредит или да не изтегват, защото ако теглите един 15-годишен кредит, за вас не е важно само какви са лихвите днес, какви ще бъдат
лихвите през следващите 15 години. Увеличението ще се отрази на всички, които са договорили ниски лихви. Изключение ще правят само кредитите с фиксирана лихва. Дали ще се заплащат 20 лева повече или по-малко, не мисля, че е чак толкова голям проблем. Вноската ти на месец? Висока. Високата вноска не отказва хора като Кристиан да инвестират в жилище. От спестяване пък ги отказват ниските лихви при депозитите, които дори могат да бъдат отрицателни. Все пак надеждата е, че ако поскъпнат кредитите, депозитите отново ще станат доходни. За новините на Нова, Владислава Тричкова. Начало на летния туристически сезон и първи сигнали за замърсяване на морето. Близо 15 пречиствателни станции ще обработват отпадните води, но въпреки това все има проблемни места. Кои са те? Ще разберем сега от Нивелина Нягово. Здравей! Здравейте, ние се намираме на офицерския плаж във Варна, където се намира Шокаровия канал. Заради водите, които се изливат тук, този плаж през последните две години беше затварен в пика на сезона. Иначе увереността, че морската вода е чиста, идва и от факта, че започнаха масови проверки на пречиствателните станции по морето. Въпреки че констатират готовност, експертите са категорични, че има още какво да се жела, особено по Южното Черноморие. Там проблемен остава района около Лозенец, както и района около Синеморец. Още в първия ден на летния сезон получихме сигнал за съмнение, че морето се замърсява. Черната струя се излива от брега на град Бяла. Но това, което се случва, не е мръсна на вода. Това е, доколкото разбрах от проверката, траляне, което задълбава в пристанището и рутинна дейност, която се прави в началото на сезона. Все пак е взета проба, която трябва да установи има ли замърсяване. И ако е така, ще последват санкции. Така ще през целия летен сезон ще се проверяват не само сигнали на граждани, но и пречиствателните станции, чиято работа ще се увеличи с 15% през следващите месеци. Непрекъснато ще правим както планови, така и извънпланови, внезапни проверки, за да сме сигурни, че няма да бъдат нарушавани правилата и да гарантираме спокойствието на туристите. На юг и този сезон най-проблемен остава района на Синеморец. По стечение на обстоятелствата попада изцяло в парк Странджа поради, според нас, грешка, която е допусната във времето и няма терен, на който да може да бъде построена пречиствателна станция. По Северното Черноморие пък предстои пречиствателната станция на Златни пясъци да се разшири, но ремонта ще започне чак през есента. С европейски средства, нали, се реализира дълбоководното заустване и отпадните води в момента се отвеждат на една миля навътре, така че естествено дългосрочното решение изграждането на пречиствателната станция. Целта – повече туристи да изберат българското море. Значително по-чисто от някои други места, извън страната визирам, защото съм била в чужбина и оттам идвам, и там беше значително по-мръсна. Тем харесва ли ти да влизаш в морето? Да, харесва ми много. Аз мисля за първи път утре да го направя. Водата е идеална. А проверките на контролните органи ще продължат през цялото лято. Това са новините на Нова. На 1 юни децата стават водещи на новините след малко. Всяка десета играчка е опасна. Ще ви разкажем по новините. И още, защо беше арестуван един от най-богатите спортисти в света? Снимка на просещо дете в социалните мрежи предизвика вълна от съпричастност. Оказва се, че детето е без майка и живее в изключително тежки материални и битови условия. За проблема на момченцето и двете му сестри е подаден сигнал до социалните служители. Какво са направили те? Провериха Глория Николова и Димитър Василев. Една снимка разчувства хиляди в социалните мрежи. Просещо 10-годишно дете на паркинг в столицата. А това, което иска, е само храна. Когато се опитахме да се срещнем с семейството му, бяхме посрещнати така. Разкрайте камера от тук! Чувам, че горе се тропа, вика се. Нямат ток, нямат нищо. В апартамента живеят петима души. Баща, баба и три деца. Децата са на 4, 10 и 12 години. Преди 3 месеца майка им умира, а за тях остава да се грижи баща им Камен. Вече е вечно пиян. Не се интересува за тях. Ходят ли? И бие. Децата ходят ли на училище? Ходеха. Няма значение за това. Аз също съм повторял. Условията, в които живеете, какви са? Не добри. Защото нямам желание да оправя апартамента.
След като подаваме сигнал до социалните, те идват на проверка. Оказва се за втори път. Еднократен сигнал имахме специално за това детенце, че е просило. Ще се самосезираме, ще предприемем действие по проучването на сигнала. Отново ще поговорим с бащата, трябва да видим, той започнал ли е работа, защото той си търсеше работа. Разбираме, че най-голямото дете живее при напълно непознато семейство и съзнанието на бащата. Откриваме Трендафила, жената, която се грижи за него на работното им място. И как ще има нещо против, като той не дава никакви грижи не полага за него и не дава никакви пари, въобще не го интересува. Взима пенсията на баба, хартия, мен не ми дава пари за училище. Аз обажах на социалните. И те идваха вкъщи да видят къде живее детето при мен. Не намериха ли нещо нередно, вие, която не сте по никакъв начин свързана с това дете, да се грижите за детето? Не. Те бяха просто много доволни, много учтиви бяха. Благодарят ми, ама за какво не знам точно. Не искаш да се превреш вкъщи? Не. Защо? Кочина е. А ако социалните попитат детето къде иска да живее, отговорът му е ясен. Мишка, че ще живея винаги при баба Рени, никой аз вършам в нашата къща. За новините на Нова, Глория Николова. По данни на Агенцията за закрила на детето от децата в риск в България са приблизително 10 000. Все по-често социалните работници се сблъскват с случаи на крайна бедност, насилие в семейството. За първите 3 месеца на тази година на телефонната линия за помощ са постъпили 131 сигнала за деца в риск, които са предадени на отделите за закрила на детето. Темата продължава утре сутринта в Здравей България. И още нещо, което не изненадва, тревожни данни за раждаемостта в България. Броят на новородените продължава да намалява. Това показват данните на Евростат. Ако през 2014 година у нас са проплакали около 68 000 бебета, то през 2015 те вече са 66 000, а за сравнение 100 години по-рано българските бебета са били близо 200 000 само за една година. Голяма част от семействата предпочитат да имат само едно дете. Да покажем, според данните, с едно дете са около 800 000 български семейства, с две деца са близо два пъти по-малко, 400 000 семейства, а с три и повече деца са само 150 000 български семейства. И още една тенденция, типична само за България, но не само за България, бих казала за цяла Европа вече. През миналата година 58 от 100 деца са родени в семейства без брак. Жандармерия в ромските махали на Хасково и на Свиленград. Акцията е срещу продажбата на контрабандни цигари, алкохол и наркотици. Димитър Иванов разказва. Квартал Република в Хасково, малко преди обед. 50 униформени тръгват по сергии и магазини. Търсят се цигари без бандерол, ментета и дрога. Бенедете или задава въпроси? Няма кога да се пътища, защото няма кога да крея. Тук ли е вашето нещо? Да, дайте си нещо. И под сергиите, където традиционно стоят безакцизните цигари, днес всичко е законно. И в малките павилиончета и паничарниците. 25 години става работя банички. Аз винаги имам проверка. Не се занимавам с тютюн, алкохол, нищо. Аз се скарам храба с тези изделия. Оказва се, че в квартала се е знаело за проверките час преди полицията да нахлуе и част от обектите отдавна бяха затворили. Да свършат работа, да фанат някой. Не знам защо са самотали един час преди да тръгнат тия проверки. Той кой каквото имал е избягал на някъде. На този етап наистина се оказва операцията с превантивен характер. Има няколко акта и фиша по пътните полицаи, които са съставили в квартала. Така, вместо заловена контрабанда, кварталът се отчете днес с 8 акта по закона за движение по пътищата и 32 акта за хора без лична карта. За новините на Ново от Хасково, Димитър Иванов. Ново правителство, опит за атентат в Скопие, парламентът одобри кабинета на лидера на Социал-демократическия съюз Зоран Заев. С това беше сложен край на 11-годишното управление на ВМРО ДПМНЕ. В деня на предаването на властта мъж стреля по бившия министър на здравеопазването в момент, когато той се опитвал да влезе в министерството, за да отстъпи официално поста си на своя наследник. Оказа се, че стрелецът е дядо на 9-годишно момиченце, починало през 2015 година, след като 2 години чакало министерството да му отпусне пари за лечение в чужбина.
В Париж светлините на Айфеловата кула бяха символично загасени с нощи в памет на жертвите от атентата в Кабул. 90 души загинаха, повече от 350 бяха ранени, след като камион-бомба беше взривен до германското посолство в афганистанската столица. Наблизо се намира и българското дипломатическо представителство, на чиято сграда са нанесени щети. Сериозно пострадало и френското посолство. Службите за сигурност в Афганистан смятат, че атентатът е бил планиран от близка до талибаните радикална групировка в координация с пакистанското разузнаване. Отговорност за нападението пое групировката Ислямска държава. Един от най-богатите спортисти в света, американският голф играч Тайгър Уудс, беше арестуван за шофиране в нетрезво състояние. Арестът е извършен миналата седмица, но едва сега бяха разпространени кадрите на полицията. На тях се вижда, че Уудс е в видимо нетрезво състояние. И като говорим за известните, саудитският крал по-влиятелен от Доналд Тръмп, поне що се отнася до социалната мрежа. Проучване, наречено Туипломация, всяка година анализира начина, по който световните лидери използват Твитър. Всеки пост на крал Салман е ретвитван средно по 150 000 пъти. За сравнение, постовете на президента на Съединените щати са препращани средно по 13 000 пъти. След като Барак Обама напусна Белия дом, световният лидер с най-много последователи в Твитър се оказва Папа Франциск. Той е следван от над 33 милиона души. На второ място е акаунтът на Доналд Тръмп с 31 милиона последователи. Борба с фалшивите новини или пълна свобода онлайн? Пред този избор са изправени и експертите във време, когато всеки може да напише всичко в мрежата и да се разпространи като вирус, без това да е вярно. Коментарите по темата се сблъскаха и при откриването на медийния фестивал MediaMix. Николай Василковски предава от Солун. Откровени лъжи, политически спекулации, с две думи търговия с истината. Това са онези новини, които носят милиони, но са способни да нанесат вреди, сравними с най-страшните войни. Докато работех в различни министерства, искам да ви кажа, че 80% от времето ни отиваше да опровергаваме фалшиви новини. Днес Бетина Жотева е част от Съвета за електронните медии, органа, който за сега е безсилен да се пребори с псевдоновините. Не за друго, а защото законодателството в тази област все още липсва. В България има само един ред, който касае онлайн изданията, в смисъл регулация, и това е в изборния кодекс. Онлайн изданията са на фокус, тъй като там фалшивите новини успяват да наберат страшна скорост. Точно това обаче според бившия продуцент в CNN и ABC News Франк Радис е знак за свобода в интернет пространството. Свобода, която не трябва да се пипа от никоя институция. За мен е важно читателят или зрителят да разполага с цялата възможна информация по дадена новина. По-скоро трябва да накараме публиката да мисли, хората да приемат информацията, да я осмислят и сами да решат дали и доколко да вярват. В практиката си Франк Ради се е проследил достатъчно теми, разделили обществото до крайности. Например, това, че администрацията на бившия американски президент Обама е подслушвала хората на настоящия държавен глава Доналд Тръмп преди изборите. Точно такива истории, пуснати на воля в пространството, предопределят избори. Подобни истории могат да разпалят и войни, ако някой не спука балона на време. Според бившия продуцент, социалните мрежи трябва само да посочат онова, което не е потвърдено. Така образованият потребител ще си каже: чакай, това трябва да го проверя дали е вярно. За новините на Нова от Солун, Николай Василковски. 1 юни е и днес празнуваме Международния ден на детето. У нас празникът се отбелязва от 67 години. А какво вълнува най-много децата? Това ще ни кажат нашите малки ководещи. Това са Алина и Георги. Здравейте, деца, и честит празник! Ани, Ники, здравейте! Мен най-много ме вълнуват играчките, но всяка десета играчка е опасна. Най-много ще разкаже Георги Георгиев. Добър вечер. Огромна част от играчките, които достигат до българските деца, са внос от Китай. При проверките на пазара инспекторите следят основно за маркировка, данни за производителя, както и инструкции на български език, за да може при проблем родителите да достигат до търговеца. При инспекциите се следи и дали има елементи, които могат да попаднат в гърлото на децата. Има ли опасни играчки на пазара? Гледайте. На пазар за играчки.
често преди да дойде интересът, идва рискът. Маниста, закупчалки, камъчета, всичко това пада толкова бързо, че може да стане опасно, разбира се, да се глътне, да се щупи, да пореже. Първо следим има ли всички данни за търговеца. Не намираме кой го е пуснал на българския пазар. В такива случаи дори и външни опасности да не се открият, играчката се изтегля от пазара. Най-опасни са играчките за деца до 3 години. Те са маркирали със специален стикер и не трябва да съдържат малки парчета. Обидно е. Не попада вътре, не би могло да бъде погълнато от детето. Проверява се внимателно и за опасности. Първо на вид. Няма части, които да могат да се отделят. Лицето е бродирано, така че да няма отделящи се елементи. А след това и на звук. Как ви се струва? Нормален, недразнещ. При съмнение звукът се тества в лаборатория. Нормата 85 децибела, а ако се прескочи, играчката се изземва от пазара. Като това пате. Когато детето активира само, да, този звук е опасен за него. Все по-често неприятните изненади за Ирина идват не от магазина за играчки, а от хранителните магазини. Там сред примамливите лакомства или чипсове се крият и играчки. Те се изхвърлят заедно с опаковката. До там е и издръжливостта на тези играчки. В началото на годината контролните органи унищожават 60 000 играчки, предназначени за пакети с зърнени пръчици. Сега от пазара е иззета и тази запалка със сладка течност. Когато поискахме от търговеца чрез вносителя да получим документи за оценено съответствие, се оказа, че няма. Затова тази играчка вероятно ще бъде спряна от продажба. При констатирани нарушения търговците се глобяват от 250 до 1000 лева, а опасните играчки се изземват от пазара. Благодаря ти, Жо. Наистина трябва да внимаваме, когато купуваме играчки. Така е. Да кажем сега, че започна четвъртото издание на конкурса за социални предприемачи на промяната, най-голямата социално отговорна инициатива на Нова Broadcasting Group, реализирана в партньорство с фондация Reach for Change, търси отново хора с идеи, които целят осигуряването на по-сигурно и по-добро бъдеще за децата на България. Всички, които искат да кандидатстват, трябва да отидат на сайта nova.bg, промяната. Кандидатствайте, защото е важно. А сега поздрав за всички деца. Мили деца, честит празник! Това ни е любимия ден, защото е 1 юни, е ден на детето. Уникално, забавно, страхотно! Хората, които ще променят света. Ти слушаш ли днес родители? По-скоро те слушат мен. Да получават много подаръци и да са щастливи. Накрая нека да благодарим на нашите помощници още веднъж. Честит празник на всички деца. Следват спорта и времето. Ние ще бъдем отново заедно в 22. Какво още ще се случи? Не пропускайте лятното издание на късните новини в 22. Новините на Нова. Довери се на опита.